национално радио и музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Христина Белева ни гостува, за да говорим за последния и проект в между модата и фолклора, ако можем така да кажем. Христина Белева в търсене на нови звучности. Ние я познаваме в дуото с Петър Миланов, с пианиста Димитър Горчаков. Познаваме я като солист на Оркестъра за народна музика на Българското национално радио, в проекти с Мистерия на българските гласове. Ето я сега Христина Белева, гадулка с Васил Хаджигрудев, контрабас. Един джаз музикант, завършил в Грёнинген, специализирал в Малага, но сега е на сцената на фолклорното, ако мога така да кажа. Добре дошла на Христина. Благодаря. Белева. Добре заварила. Ами, всъщност, не знам дали е сцената на фолклорното или по-скоро сцената на музиката, която събира музиканти от различни, с различен опит, различен бекграунд, който имат. И мисля, че отдавна са минали тези времена, в които се разделяме по жанрове. Всъщност всичко е за музиката и самата музика. И когато то се получава така, що годе добре, нали, мисля, че всичко е наред. Звучи малко абстрактно, може би, отстрани, гадулка и контрабас. Но не знам който така е отделил време от чисто любопитство, може би, или просто да чуе това, което сме сътворили. На мен ще ми е много приятно да чуя обратната връзка, защото за нас това е нещо хубаво, хубаво преживяване, интересно съчетаване на звуци и така. Мисля, че е интересно. Нещо много различно, защото ако китарата с гадулката ни звучат вече познато и малко по-близко, или гадулката с пианото по класически, то тук може би амплитудата е доста голяма. Има в струните. Ами да, има голям обем, тъй като контрабаса е съвсем, нали, съвсем ниско, докато имаме широк спектър от звуци и предвид звукоизвичането на всеки един от нас като инструменталисти, имаме, в смисъл, шариме всички регистри и мисля, че това дава богатството и да не в един момент забравяш всъщност какви инструменти слушаш, защото много се преплитат чисто от високи, ниски и всякакви така регистри. Във ваши интервюта предишни го определяте този проект като фолклорна кинематография. Какво значи това? Ами, всъщност това е обратна връзка от от публиката и лайфовете, които сме имали, са така в малки клубове, по-интимна, така да кажа, среда, която се случва. Пак казвам, ние го харесваме, но нямаме ли обратната връзка, не се ли харесва на публиката, значи нещо куца. Тоест, ние го правим за нас да ни хареса първо, оттам нататък търсим следващата точка. Тя като се върне, точно това, че звучи филмово, казват и просто супер ни впечатли това, че имаме това нещо като основа в това, което създаваме, само с гадулка и контрабас. Без много пищна хармония, на места има много наслояване като някакви клъстери, които се случват с това, което свирим на две и на три струни или различни похвати. И мисля, че свободата от техники, които използваме за звукоизвличане, дава тази палитра. Просто смело, без някакви ограничения и в същото време имаме как да кажа, естетическа рамка. Това да е красиво, това да има смисъл, това да казва нещо, а не просто е така. Новото съчетание Христина Белева гадулка и Васил Хаджигрудев, вече контрабас, вече има своя продукт. Един мини албум. Три пиеси. Точно така. Това е албума Трикоп, който нарекохме на едната от пиесите. Това са Трикоп, Сенки по пътя и Слънчогледи. Албума се разпространява в дигиталните мрежи. И се случи благодарение на финансовата подкрепа на Мюзикаутор и Културния фонд, които ни подкрепиха в това така, начинание да създадем това. Накъде от тук нататък? Ами винаги има какво да се случва. Искаме със сигурност да реализираме пълен албум. Дай Боже да се отворят сцените и всичко да стане малко по... Не знам кое вече е нормалното, не знам. Трябва да се адаптираме бързо в това време. Да.
за един музикант е важно той да общува лице в лице с публиката, за да се завихри тази енергия. Онлайн нещата се случват, но хубаво е, но като че ли това не е същото просто. Така че да си пожелаем да сме здрави, да имаме вдъхновение, да се случват нещата на сцената отново и мисля, че духовното извисяване и смирение и любовта и музиката ще ни направят, ще ни помогнат да се справим с тези странни, трудни времена. Ние ще слушаме пиесата «Сенки по пътя» от този ваш нов проект. Къде са сенките? Как ги отминавате? Тук отново има игра на думи и сенки по пътя. Сенките могат да бъдат от тези сенки, когато от тези тъмните сенки с тъмните облаци, които се случват по пътя на всеки един от нас. Но сенките могат да бъдат и тези, когато много ти е нагорещен пътя и в един момент имаш сянка, която е от едно хубаво дърво с една хубава сянка и това също да ти помогне. Така че и в двата случая, и в двата вида сенки, идеята е за силата на това да продължиш и да вървиш. Дали е в малко по-тъжно, дали е малко по-весело, всъщност тези сенки ти помагат и в двата случая, в двата аспекти на емоции. Вероятно за вас лично търсенето на новото, на различното е тази сила да продължиш и да вървиш. Така ли е? Всъщност не е идеята за различно, не зная. То просто се случва. Просто музикалният ти път различно се среща. Различно в смисъл не е звучността на гадулка да. С народен оркестър. Да, в този смисъл. Много е различно. Да, гадулка в този смисъл, с контрабас и гадулка с китара. Да, но да. Когато се абстрахираш от това, кое е познатото и се оставяш само на звука, мисля, че това е най-добрата преценка за музиката. Дали тя вълнува, дали... Според мен това е целта на музиката и ако тя те развълнува, значи всичко е наред. И чак после може да разбереш кой свири, защо свири и така нататък. Но чуеш ли нещо и кажеш, и то те впечатли от начало до край, мисля, че всичко е прекрасно. Съчетанието между джаз музикант и фолклорен музикант не е от днес и от вчера. Това е обичайна практика, но да кажем за Васил Хаджигрудев. Той завършва в Гронинген, контрабас. Да, след това продължава в Малага, където преподава. И преди няколко години се завръща в България. И съответно така е доста ден, участва в много организатори и създател на доста проекти. Изключително интересен музикант, изключително добър човек. Той се обади всъщност, като не е чул с Димитър Горчаков на един от нашите да. Концерти. Така че той провокира, мога да кажа, срещата ни. Никой не е очаквал, че ще се случи или че започваме да свирим дуо и ще правим, ще създаваме музика заедно. Просто стъпка по стъпка. Според мен това е много важно. Да се харесваш, да има добра енергия с човека, с който твориш. Всичко е 50 на 50, всеки казва, всеки е свободен, няма шеф, няма на кой да... Творите заедно? Да, творим това, което ни харесва и това, което ни е моментното състояние и го запечатаме, така с тези сенки. След време ще има нещо или друго. Или с някой слънчоглед. Или някой слънчоглед, да. Разбира се. Така че... Или с трикоп. Три което... пяси или три копаници или как? Всякак може, да, и така може се тълкува. Така че, а копаницата всъщност, този трикоп, това е една копаница, която също имаме унисони, много интересни неща и пак, може би, не са толкова типични, наистина, в дуо да бъдат свирени. Тъй като няма... Казват, че най-трудно е да свириш соло на сцена, след това в дует, в трио, така че камерната музика е голямо предизвикателство. Няма кой да те покрие. Да. Така че много е хубаво. Всъщност се оказва, че моята форма за музициране, най-любима напоследък, се оказва дуото. Партнираш се с някой, всичко е откровено и има някакси повече интимност в това, което можеш да разкажеш ти с твоя си инструмент и заедно. Голямата група също е голямо предизвикателство. Булгара, примерно там е огромен поток от енергия. Но пак казвам, всяко е така специфично с хората, с енергията, с музиката и така. И затова аз предпочитам различни комбинации. Просто това само обогатява и може да те води напред и да откриеш нови хоризонти. И преди да чуем пиесата «Сенки по пътя», с две думи, вашето лично послание. Какво вие казвате на публиката с тази музика?
че хубавите неща са в дълбочина, не са на повърхността, трябва да ги потърсиш, трябва да искаш да ги намериш и да стигнеш до тях. Христина Белева в едно музикално откровение заедно с контрабасиста Васил Хаджигрудев. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти.